Какво правиш, бе? Ти си умре! Не, Копако! Ще обадят на полицайите, не! Спокойно, бе! Ай, долу, ти май не си видя ли колата, бе? Видях я, бе! Ще обадят на купче! Не! Ай стига, бе, дай надолу, бе, човек! Не, моля се! Дай надолу! Дай надолу, бе! Ай, ти пидераси си, бе, човек! Ай, пристани, бе, Копако! Ти пристани, бе! Не, пидерас, слизам, пидерас, просто! Не, слизам, махай се! Махай се, бе! Не, Копак! Не, бе! Не, пидерас! Щупихме, Копак! Не, бе, пидерас! Махай се, пидерас, слизам! Не, нищо, бе, мали са тук полицая, ще щупим, бе! Спокойно, бе! Не издържам, не! Не! Не, моля се, не! Не, Копако, моля те! Мръсен, пидерас! Копако, ще ударим някой. Няма спокойно, бе! Не, моля се! Разкара, бе, купене! Не, спри! Спри, не, гледай го, бе! Не, Копак! Не, спри, бе! Откачалка! Не, спирай, моля се, да слезам! Не, да слезам, Копак! Искам да слезам! Спирай! Качи се нещо. Спирай там, не знае. Махни се, да, сигурно колата изчезна. Закачай го, ай. Закачай го, спрем при тобе.